Здравейте на всички, аз съм Гошко 7 и днес ще играем Call of Duty. Давай нацкай старт. Старт е мултиплеер. Давай, къмпинг. Кое от всичките? Първото давай нацкай. New game. Просто Хикс. Хикс. Най-първото, защото ти за първи път играеш. И ще играем Call of Duty. Че не мога да скипнем. Але имам чувството, че си мърдам камерата. Брат ми играе, да знаете. Аз само гледам. Да. И му казвам го да правиш, защото аз съм играл много пъти тази игра. И съм до някъде превъртявал. И това не е тъпото, че не мога да се скипне. Да, не мога да се скипне. Добре, хора, ще се върнем като почнем. Да почнем. Добре, хора, върнахме се. Оле, май ще ни оцелят. Аз имам чувството, че мърда ми камерата. Да, гледай се едно мърда ми камера. Да, гледай. Ти гледай, защото може да те убият. Не могат, но просто те да не гледаш. Да, той още отклипиш. Ти прилича малко на телевизора отгоре. Дуф. Уио, какво правим сега? Ста! Той ти показва. Аз ще ти покажа. Дърси го. Аре, бе. Дърсна го. Браво. Кой той, бе? Ти май беше. Не, бе, онзи е дед пада от хеликоптера. Той не е паднал. Не, бе, той дед слага... Пуска ми се! Дуф. Ще кажеш, че сме по парзалка. Разбих ли са? Аз се чудя. Да, наистина, живи сме. А защо той е в кръв? Сигурно. Той умря единия май. Много говорят, бе. То се една така... Айде, сега почваме. Да, ето почваме, давай. Той ти показва. Да. Давай. За колко, братя? Той не се тръгва, той ще ми помогне много аз. R3, майко ти тук с... Да, както на ним. Да. Като ни гледам. Да. Къде сме? Къде сме? Паднали. Първата гражданска война. И това е най-страшното оръжие. Скачай! Оле, майко, той как ще да падне. Кораба ми се разби. Жалко. Ето как се Стреля с сер... Аре, давай, ходи. С кое се стреля? С нищо. Сер 3? Не. Сер 2. Аре, само ска биш гранатите. Не знам как да стреляш. Аз съм играл тази игра и преди. Оле, сега ще се блъсне човарата. Накъде? Казваме. Сега скачаш и натискаш и задържаш квадрат. Скочи долу и задържи квадрат. Добре. Задръж го. Ма леко го задържай, защото му паднеш. Задържай! Ма умреш. Браво. Леко. За малко да умреш, ма нищо. Живо за сме. Да. Сега на къде? Къде ти показва? Ето на къде. Влизаме. Кораба ни. Аша кораб.
На къде отиваш, бе? Аз ходя. Не ти показва да ходиш натам. Там ли? Да. Явно. Връщам се след малко при където се... Какво? Майчата с мачката, не знам. Добре, хора, върнахме се. Огън! И стреляй, сега ще убият. Ето аз застрелям. Айде стреляй. Ама как се криеш, бе? Презареждай. Така. Разреди. О, ето как се... Добре, айде ходи. Ой, По-нататък е боса, защото като хора се върнем на боса. Или няма смисъл. Като стане е сега 6-та минута и ще се върнем на да не боса. се квадратчет. Да вземем щит. Ще върнем на боса, хора. Добре, хора, той много не прилича на бос. Хвърляй вратата, бе. Как се хвърля? Той ти показва даже. Ето как. Хора, върнахме за това бос се оказа пред нас. Не се стреля. Трябва да се качиш на едно място. Ето ти показва едно жълто. Ти... Оле, майко. Нищо. И викаш, че се е играл няколко пъти. Показва, че то скоса да... Ами с тебе съм играл. О, ето как се... Но той ти показва. Чакай. Замъгляваш се, майко. Как да се кача в той? Ето как. Докато сваниш. Убиха ме. Сега стреляй това. Стреляй. Аре, убий го, давай. Кой ме стреля? Ти стреляш. Аз стрелям, ама те не умират. Еми те ще умрат и сега ти мислиш, че от един удар ли умрат. Не. Ами да, мислех, че едното умира от един удар. Давай, стреляй още. Хикс. Добре. Хикс. Опа, хикс. Готово. Паднаха. Как се... Добре, хора, бихме първия бос. Юпитилей! Даже не показва си. Добре, хора, ми за това да и за клипа кажа чао. Чао! Чао и от мен. Надявам се клипа да ви хареса, дайте лайк. Абонирайте се за моя канал, напишете какво мислите в коментарите и до скоро. Заболяха ма ръцете. Не казах, че е трудно да снимаш от телефон. Ма се пострах, нали? За разлика от тебе. Аз съм на чича. Ти ми се прави, бе. Так, пак така. Играл съм, но той сериозно. Камон, няма никой, бе. Ком се крит. Пак ли ще се? А...